Среща на негово високо преосвещенство Неврокопски митрополит Серафим се състоя днес с завършващи средношколци от Гоце Делчев по негово искане. Срещата е традиция, положена от предшественика му, дядо Натанаил, на която Светата Неврокопска митрополия дава благословията си за успех на кандидат студентските изпити на младежите, завършващи средно образование. Целта на тази среща е да се продължи традицията, която дядо Натанаил беше започнал в продължение на години наред да организира и да има по-близко общуване с младежите, така както правим всяка година вече среща с студентите, които са от Гоце Делчев, от Неврокопска епархия въобще. И няколко пъти в миналите години имаше и срещи с абитуриентите, т.е. с кандидат студентите. Затова и ги поканихме малко по-рано във времето, тъй като има още няколко месеца до завършване на учебната година. Но пък в това време започват предварителните кандидат студентски изпити и да може преди тяхното явяване и пък в процеса на подготовката тези последни месеци да им пожелаем успех, да им дадем благословение и, разбира се, не само успех в представянето, въобще да бъдат живи и здрави и да им напомним, че имат един прекрасен роден град, Неврокоп. Имат прекрасен роден край и където и да отидат, винаги да се връщат тук и да бъдат, да принасят полза на своите близки, на своите съграждани, на своя роден край. Присъствието на учениците на това мероприятие не бе задължително, но за радост на дядо Серафим, те проявиха неочаквано голям интерес. За абитуриентите е много важно да получат благословията на дядо Серафим, споделиха някои от тях. Ами от всичко все пак това си една благословия, слушах се в съветите и за по-добри срещи се надявам нататък. Абитуриентите от НПГ Димитър Талев в град Гоце Делчев връчиха благодарствен адрес на Неврокопския митрополит за положеното внимание към тях и за благословията му за успех на младите хора. Дядо Серафим с удоволствие прочете на всеослушание писмената благодарност на учениците. Неврокопска професионална гимназия Димитър Талев и 12-то класенски от випуск 2014 и 2015 изказват своите благодарности за подкрепата и благословението за успех по пътя на науката и знанието. Благодаря много. Вратите на Светата Неврокопска митрополия са винаги отворени за всички по всяко време. С вяра в Христос и Богородица се постига всичко, каза още дядо Серафим. Свръчването по един църковен календар и химикалка, с която да пишат на кандидат студентските изпити, дядо Владика изпрати зрелостниците.